Таня Костова за мен е портал. Таня Костова за мен е силата на българката. Вдъхновение и подкрепа. Магията на фолклора. Вдъхновение. Божествена енергия българска. Антика България се роди от една дума. Началото беше словото. Антика е една народна дума за хора, за уникални хора, за събудени хора. Така веднъж моя дядо каза за моята баба. Ей, тая твоя баба е голяма антика. Но в момента, в който го каза, от окото му потече сълза, защото тя пееше. Живях 25 години в Калифорния, по-голямата част в областта на Сан-Франциско. През 2001 година имах възможност да започна български фестивал в почет памет на братята Кирил и Методий, който беше много необходим на хората от областта, тъй като само ние нямахме български фестивал. Организацията беше от един човек, но стоеше за Антика България, културен клуб, читалище, Сан-Франциско. На 10-та година се появи една прекрасна група от млади българи, които казаха: искаме да бъдем част от това, което се случва тук. Това беше повратен момент в историята на Антика България. Аз там открих нещо, което търсех от много години. Какво не ме правеше щастлива? Нещо ми липсваше в Америка и аз открих, че на мен просто ми липсва България. И там започнах да се връщам постепенно към корена. Беше толкова емоционално, че аз дори не споделях с никой от другите от групата, защото беше прекалено силно. Таня, благодаря ти, че ни лекуваш с тази музика. И тя ми казваше: аз и себе си лекувам. В танците и в песните има голяма сила. Силата не е в краката. Силата не е просто в мелодията. Силата е да влезнеш вътре и да издълбаеш. Таня събуди любовта към фолклора в мен първо и в моите деца още по-важно. За мен това беше просто бисера в короната. Моя живот се промени с това, че започнахме да се събираме конкретно, за да се занимаваме с фолклор, да танцуваме. Правили сме изяви. Аз съм виждала себе си и децата си в фолклорна носия на сцената, което никога през живота си не съм си представила, че ще направя. Може би трябваше да отидем на чужда почва, да почувстваме, че ни липсва, да го потърсим, да го намерим, да го извадим и сега да го донесем обратно тук. Народна земя. Огромна мартеница, много голяма. Да. И там се събираме си всичките и всички започват да въртат там, дават конци и прежда и то едно връзване. И най-края, когато я пуснем и тя се събере и просто я гледаме с удивление, как можем да създадем такова нещо. Да учиш чужденци на нашата култура, за мен е като да поливаш пясък. Защото те искат още, и още, и още. Да поливаш чернозема на българите е щастие. Защото от всяка капка излиза съкровище. Излиза любов. Излиза: о, това съм аз. Mm.
Моят син, който е роден в Щатите, се нарича българин, казва България моята родина. Аз като му казвам, как родина, ти не си роден там, и той мисли, казва, аз съм роден в Пазарджик, нали? И той и сега сме в България от една година и той се много лесно се приобщи към българската култура и сега учи гайда в Пловдив, сина ми, който е роден и 16 години е живял в Щатите. Нали, говори български чудесно, благодарение на Таня. И не съм само аз, които се върнахме в България, след като бяхме с Таня. Аз рисувам картини по български народни песни, благодарение на Таня. Всичко се случваше съвсем естествено, като в едно село. Нямаше специални организации. Нямахме финансова подкрепа от никой. В Сан-Франциско няма консулство. Бог високо, цар далеко. Ние си бяхме царството. Антика България започна нещо като беше като мая за едно второ българско възраждане. Аз имам чувството, че в момента възрожденският дух се възражда и много в извън България, но и в самата в България по един много красив начин. Кой казва днес родина? Кой казва аз обичам родината си? Кой казва майка България? Кой казваш, нали? Ние казваме вече.